Дами и господа, Петя Кантарска от Казанлък започва своето шоу сега. Първи въпрос. При кой спорт хората участват в тандем с едър, нечифтокопитен бозайник? Джудо. Конен спорт. Вдигане на тежести. Сумо. Тук верният отговор мисля, че е Д. А кой е нечифтокопитният бозайник, с който се борим в сумото? Сумото е... Японец? Японец, да. Едър японец. Колко копита имат японците? Нула. Колко? Нула. Спартанец имат две. Ляво и дясно. Нула? Да. Ами възможно ли е този отговор тогава според теб? Не, чифта купите. Кои спортове тук пред очите ти, които видиш, може да бъде нещо, което има копита? Конен спорт. Сигурна ли си? Да. Окончателно решение? Мисля, отговор де. Дигане на тежести, хората си участват сами. Джудото... Джудото не прилича на сумото? Прилича, но мисля, че участниците не са толкова едри, колкото при сумото. Mm-hmm. А при конния спорт участниците участват с mm-hmm. чифтокопитен позайник, следователно такава отговор де. В кой от тия спортове имаме нещо с копита? Едър, нечифтокопитен бозайник. Имаме нещо в копита, с копита в отговор Б. Mm-hmm. Бозайник. Да. Коня бозайник ли е? Да. Копита има ли? Да. Огледай внимателно въпроса. Знаеш ли отговора? Мисля, че го знам, да. Ако не си сигурна, можеш да използваш жокер. Много е вероятно нещо да ми обягва, но вероятността е доста малка според мен. Ми, може би нещо ти обягва. На младите хора доста ми обягва. Така е. Ти си на 18 години, затова аз ти предлагам да използваш жокер. Не. Жокер. Тези хора тук ще знаят, аз съм сигурен. Тези бозайници. Това е моят съвет към теб. Знаете ли, господин Кънчев, вашите съвети понякога са доста подхлъзващи участника. Но може би сте права в момента. Твоето окончателно решение? Доста се колебаем. Добре, нека попитаме публиката. Това ли е окончателното ти решение? Ще се губиш един жокер. Що мисля, че те подхлъзвам? Окончателно решение. Каквото кажеш, това ще приема. Да попитаме публиката. Дами и господа, бозайници, влезте в шоуто. При кой спорт хората участват в тандем с едър, нечифтокопитен бозайник? Джудо, конен спорт, дигане на тежести или сумо? Моля ви, гласувайте сега! Публиката гласува последният начин. 90% конен спорт. 4% вдигане тежести, 4% сумо, 2% джудо. Добре, значи отговор бе. Конен спорт. Да видим. Това е верният отговор.